съм Дая. Аз съм Елица. Ние сме от 3-я клас, 39-то соло, Петър Динев. Ние ще изпълним песента Ах, море. Музиката е моя, А текстът е мой. Ах, море, обичам да стоя на твоите брегове. Обичам да гледам черния изгрев. Обичам очите на яркото слънце, да галят моите очи. Ах, море, обичам да стоя на твоите брегове. Обичам да гледам черния изгрев. Обичам очите на яркото слънце, да галят моите очи. Ах, море, обичам да обичам те. Аз съм Полина Федеева от 3-ти Б клас и написах стихотворението Мартеничка за мама. Мартеничка, бяла и червена, ти закачва мила мамо. Ти си моето богатство, ти си ми любов едничка. Мила мамо, моя мамо, ти си моята звездичка, ти си миличка душичка. Много те обича, мамо, ти си слънчето голямо. Аз съм Ния Колева и написах стихотворението Пролет. Пролетта дойде, кукичето расте, веселият ми зухар е добър другар. Едно дете видя нови цвете в градината, бойни птички долетяха в дружина. I'm Mila of 3rd A class and 39 so Petar Dinakov. This is my poem Spring. Spring. What springs in spring? Bird springs, leaf springs, flower springs, tree springs, plant springs, grass springs, robins sing in spring. Аз съм Ирина от 3-я клас в 39-то соло Петър Динеков и написах стихотворението Пчеличка. Пчеличка, миличка, пчеличка, сладичка, много си хубава, много си любава. В кошера живееш, летиш и пееш, но някой да те дразни видиш, ще го ожилиш. Аз съм Габриела и ще изпълня стихотворението, което написах. Пролет. То веселите се играят, толкова слънце грее, пролетни цветя ухаят. Аз съм Калина от 2-я клас и сега ще кажа стихотворението за Пролет. Хубавото момиче помири се кукиче, и лавния зухарче, прекрасно кукуряче. Щъркил е на полет, вика, иде Пролет. Аз съм Ира от 4-ти В клас. Аз съм Иглика от 4-ти В клас и ние сме написали песен за 8 март. Мамо, искам да ти честитя 8 март и да ти кажа, че много те обичам. 8 март, празник честит, за всяка майка той е най-велик. 8 март, празник честит, за всяка майка той е най-велик. 8 март дойде с усмивка и ти казвам, че много те обичам. 8 март, празник честит, за всяка майка той е най-велик. 8 март, празник честит, за всяка майка той е най-велик.